Изобщо. Иначе тихо. Дай, тук пробва, там пробва. Ай, бабу, давай. Ай, бабу. Ай. Ай. Вали да растеш. Ели кажи някакъв коментар. Днеска му е последния работен ден на баща ми, пенсионер, доволен притежател на нова въдица и хванал каракуда, плюс моята въдица е хванал в момента. Скъса е всяк, скъса. Само че взема да ме папат бухичи. Взема да ме дадат комарите. Чакай. Лезе ми в гърлото. Дева комара ме. Да може да фана Саша, той сома, да изкочи там. Да изкочи там и да го снима на видеото. Ще има да го пусна по интернет. Как дъртя лови сом. Ама аз не го виждам. Я да видим къде тъй. Я да видим сега. Чакай, че тя падна, бе, дръжи, бе. Вече свърши, не мога да те снима. Тръкна на видео. Чакай, ти де бързаш? Ма мога да си смота, ама Гошо. Какво е то? На стоп ли да натисна сега? Да. Отиди си штуката. Тя малка штукичка беше, ай. И кой къщ фара видили не работи? Аз те да бъде хубаво. Ще ме издънчат някъде така. Твоята манджа носа пак. Взима, Гоша вземеш една вафла от 10 стотинки. Добре. За манджата? От 10, да. Добре. Сега и той тук, дали той да на този магазин? Добре. Те са тежки, аз за той още не съм гледам ги. Маншира ги и затворя преди. Как се отбива там на това? То там поляната, тя бая голяма. Добре. Ще видим там, пълни се от тук се стълчива, може да не. Ама може и да ни обича. Съде това свърти. Да ни направи едно общо видео, бе. Тук му ти шобре, няма ще кажеш, че черсема нямам с него снимка. Дали както приказва, нека с него там да се чуя както и към това черсема, че нямам снимка с него.
За Кипри, да, естествено. Ти баш такъв радяцал ли кога? Така, аз винаги съм си бил такъв. Тей, И изчезва това. сега изчезва червеното и ще снимам мача и гледам как Славия ще вкара гол на Левски. Искам да спънят, искам стоп. Ай, сега ти знаеш, че моя брай дойде в страна с моя брай. Няма да даде, ама той не е страстно, той не гърби камерата. Той не гърби моето мъче. Оплаква ли? Лошо и това, мръсен долен шопа, ще го изпадим от нас. Ще го изпадим от нас. Ай, стига на това. Леса. Голям? Голям гроз на лоза. Пълна къща с деца. Живи здрави до година, до година, до година. Браво! Супер. Гошо, ела тук, да видим сега да хванем панорамата тук. Асмата. Айде, идвай тук да турим скарата тук, малко мизелък да турим. И да направим Трифун на Ризан. Аз днеска нямам оса на святкам, бе. Аз ще карам кола днеска. Айде, идвай. Идвай. Луна в угощата иде. Каничката така си винцока. Мръвчиците и сега ще ги турнем. И сега ще ги поснем така отгоре. На скаричката. Как ще ги направя сега да видим. Как става номера на китайките сега. Я видим. Бай Петко не си забрал. Как се пукаше едно време по язовирите. Я да видим сега. Така да ги направим, да ги навъртим. Айде другите после ще навъртим. Айде сега. Да видим сега косте, няма мога да ги остават пушени вместо печени, ама какво да направя? Ела, че угасна огъня, ела. Аз съм го пуснал тук на клипчето. Ти? Аз да ги турих, ама... Тей. Тя я опри малко. Опри малко огъня. Опри малко огъня сега. Я деш, аз съм го пуснал на клипа. Папури. Ще ми прави Трифун за Ризан на язовира, нали? Аз ще го направя тук на лозанцето. Сега ще заколя една кокошка. Ще пекна и нея и тук. И ще ги пиша да... Няма, по-малко, колко и да джакачката му удара,